И здравейте хора, аз съм Боби Фростмайнер и съжалявам, че от много време не съм снимал, но просто нямах време. И мисля днес да направя, мисля, че беше четвърти или трети епизод от моето Майнкрафт оцеляване. И нека да започваме. Какво е станало? Някой ми е разместил настройките. Сега кой беше? Кое беше? Мисля, че беше това. Не, и това не е било. Не знам, хора, някой ме е разместил настройките. Това ли? Не и това. Добре, някой да... оправихме. Но са ми разместени контролите. Добре, половината епизод мина в оправяне на настройките. Супер. Тук ли? Къде? Къде е това? Добре, ще спра клипа, докато намеря какво беше. Добре, хора, справих се с този проблем. Сега ще проверим. Градинката не е изобщо пораснала, отколко време не сме влизали. Тя за това не е пораснала. Мисля днес да събера дърва и да направя някоя нова постройка. Такова дърво първо ще събера. Добре, ще спра пак клипа, за да събера повече дърво и след малко се връщам. Добре, хора, събрах 48 дърво. Сега мисля да построя нещо, но не знам какво. Тук има убит скелет. Добре. Добре, сега ще направя ето тук някаква постройка. Още не съм решил каква. Един крафтинг тейбъл. Аз съм със скин. Не знаех, че съм със скин. Добре. Грозен скин. След този епизод ще го смена. Какво да направя? Добре, извън камера ще направя постройката. Просто сега не ми се занимава. Отивам да търся мина. Да е експлорна. Опс. Това вода ли е пак? Не, мисля, че... Да, мина. Този код да вземе
Вече имаме само 14 торча. Добре, хора, намерихме мината, която, не знам, търсех. Преди намерих една ябълка. Сега мисля да изям. Вече имаме 26 торча и не мога да се махна. Добре, махнах се. Сега да намерим айрон или нещо повече. Добре, тази мина вече е била много малка, затова отивам да търся друга. Само да не забравя къде е къщата. Вече се стъмва. На колко difficulty съм? На 3. Ще излезнат зомбите и ще ги бием. Мисля, заглавието на клипа да се казва "Бием зомбита и скелети". Не мога да влезна. Защо не мога да влезна? Влезох. Не си оставя някой от работите. Добре, ще ги взема. И тези. Аз съм имал 33 айрон в печката и не съм знал. Кеф. Сега да ходим да бием зомбитата. Ето там има крипър. Само трябва да внимавам да не избухне. Ето, че избухна. И съм взел храна много. Оцелиме скелет. И зомбието. И скелетът оцели зомбито. Не ме цели. Тила. Добре, убихме скелет. Сега ще се опитам да убия онова там зомби, защото има много хубава броня. Налагахме два паяка. Сега е твой ред, зомби. Умри. Вземам бронята. Къде са му панталоните? Ето ги. Добре, се върнем в къщата. Защо така ми цепи контролерите? Броня, Fire Protection 2, Projectile Protection 2, Blast Protection 3 и едни обикновени златни бутушки. Сега ще убия онова прасе. Не бягай, порки. Не трябва да живееш. Или ето тази крава. Там има скелет, който тук ще умря или беше зомби. Не знам.
Добре. Добре, това беше всичко от мен, хора. Аз бях Боби Фростмайнер. Вие гледахте четвърти епизод от моето Minecraft Survival пътешествие. И до следващият епизод.